да ми помогнат, десицата да отидат малко настрани, защото започва да вали. Аз сега ще се опитам с една магия. Ще се опитам с една магия. Да, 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 да. Я да видим сега дали ще можем да запалим светлинките на нашата елха. Момент. Момент. Я да видим сега. Да видим, да видим. Ами не ще сега да следне тази магия. Добре, добре тогава. Нека да ни представя ледената кралица, предишнете за нея. Добре. Момент, сега ще го сложим тук. Аплодисменти! Служете си качулките! Аз отивам да видим дядо Коледа. Направете място. Увеличи музиката, увеличи! Здравейте, деца! Здравейте от мен! За мен е истинско удоволствие днес да ви гостувам. Съжалявам, че съкратиха програмата малко на половина, но преди този дъжд. Такива са обстоятелствата. Освен и аз да се опитам да запаля тази елха, а? Вие смятате ли, че бих могла да успея? Да пробвам своята вълшебна пръчка. Ама не знам дали ще се запали.
защото я намотрихме. Я да пробваме.